Намирам се пред новия къмпинг Европа Юг, който се намира съвсем близо до Поморие и де-факто граничи с бившия главен път, който водеше към Поморие. Сега е като локален път, може би се явява. Къмпингът е зад мене. Сега ще ви покажа точната локация, ще ви покажа кадри от дрон, къде е спрямо морето, ще ви покажа плажа и разбира се къмпинга вътре, какво представлява, санитарни възли, удобства и така нататък. Ето го пътя. Това е посока от Бургас към Поморие и има две точки на достъп. Това е едната точка, където е с табелата за къмпинга и второ пътче има, което е ето там в дясно от другата страна, където е при кемпера се излиза. Това е зоната за кемпери и каравани. Тук където е паркиран автомобила и кемпера. Морето се пада посока ето тук зад караваните, където са, нататък е морето. Ето тук е надписа и главния ход на къмпинга. Достъпът до къмпинг зоната, която настанява кемпери, каравани и палатки. Ето тук зад мен от пътя към Поморие. И по принцип местата са под тези навеси, но тъй като те не са особено високи, е възможно така както и този кемпер от Германия е спрял. Може да се спре и пред тях, а да се ползват навесите с маси и столчета, да се ползват като навеси де-факто, но превозните средства могат да бъдат и отвън. В момента в тази зона има гости с този кемпер от Германия, тук има две коли с покривни палатки от Италия. И това е тази част, като електричеството е от солар и е с лимитирана мощност. Достъпът до електричество ето тук с тези на Шуко. Ето ги тук контактите. Водата е от сонда и тук има достъп по оградата. Минава Маркуч, който може да се ползва да се напълни вода в кемпер, каравана и така нататък. Сега стигаме до кухнята и санитарните възли за къмпинг зоната. В момента тук се правят, но буквално утре вероятно ще са готови. Това е мивката. Това е мивката, която е за миене, за чинии. Тази мивка и тази мивчица тук също. Малката. А санитарните възли се намират ето тук отзад. Има две тоалетни в комбинация с баня, контейнер тип. Ето това представлява едната, другата е същата. И те де-факто граничат, ето тук, но през оградата трябва да се заобиколи, защото тук няма врата. Граничат с зоната за краткосрочно настаняване.
Тук при санитарните възли има и една така наречена релакс зона с басейн, с шезлонги и чадъри, които не са опънати в момента. Тя е с цена 5 лева за 24 часа. Останалата част на къмпинга, която аз няма да снимам с подробности, е заета от стационарни каравани, които някои са на хора, които си ги ползват, други се дават под наем. И пред всяка каравана има навесче и общата зона има като кухня. Тук от страната на морето има, през тази вратичка се излиза. И тук има детска площадка, която също е с така една символична цена 5 лева за 24 часа. Има две басейнчета, едното всъщност е пясъчник. Едното е пясъчник, а другото е басейн с топки. Има и люлки тук. Долу, тук се вижда всъщност има игрище за плажен волейбол и може би за футбол на такава на пясъчна основа. Оттатък бетонната стена е морето, а в дясно е плажа. Има възможност и да се изхвърлят тоалетните касети на кемперите, караваните, но срещу допълнително заплащане. По този път се стига до плажа, който е интересен, мъничък, див. Тук вляво има и опция, има рибари, които ловят риба. Ето там е къмпинга и излиза се на тази това кейли, не знам как се нарича, където са рибарите, и по това пътче. Или може би там горе има едно друго пътче, може би оттам всъщност зад скалите се отива на плажчето. Ето още една гледна точка на плажчето. Ето там напред и леко вдясно се пада къмпинга. Тук вдясно в залива всъщност е Поморие. Там е високия хотел и нататък вече е стария град по-надясно в дъното. Сега малко кадри от високо, за да се ориентирате точно на локацията, къде е точно морето, пътя и плажа.